Скъпи пловдивчани, скъпи приятели, естествено е да се вълнувам, като виждам това синьо множество пред себе си. Вълнувам се, но в същото време се чувствам горд и безкрайно благодарен на ръководството на Съюза на демократичните сили, на партиите в синята коалиция за оказаната ми чест да поведа синия отбор в тази тежка схватка, която ни предстои на 5 юли, за да си върнем достоинството, честта и справедливостта. Знам, че това е не само чест, но и голяма отговорност. Това е отговорността за бъдещето на нацията, за бъдещето на нашите деца. Това е отговорността да направим българските граждани не втора категория европейци, каквито за съжаление направи от нас тройната коалиция с това свое управление, а да станем отново, да заемем отново онова място, което ни се полага по право. Мястото на европейски граждани, мястото на свободни хора. Аз считам себе си за отговорен човек, който не кърши на две думата си. И днес моля за вашето доверие, моля за доверието към целия този отбор, с който възнамеряваме да се изправим в предстоящата схватка срещу тройната коалиция и да постигнем убедителна победа. Като казвам, че не кърша думата си, днес аз ви я давам. Аз ви обещавам да бъда ваш достоен народен представител, да защитавам интересите на Пловдив и на всеки отделен пловдивчанин във всеки един ден, във всеки един час. Вярвайте, няма да ви подведа. Няма да изневеря на вашето доверие и ще бъда винаги с вас, сред вас и заедно с вас. За нас предстои най-тежката битка, защото няма обратен път. На тези избори ние залагаме всичко на карта, защото трябва веднъж завинаги да се преборим с гангрената на Доганово-Станишевата мафия. Ние имаме тези сили, имаме способността, имаме знанието, имаме вярата. Необходима ни е вашата подкрепа, за да може веднъж завинаги да приключим с кръговете от фирми, веднъж завинаги да се преборим с политическата корупция, да възвърнем доверието на Европейския съюз и на европейците в нас. Доверие, което благодарение на тези мошенници загубихме. Да възвърнем еврофондовете, да направим от държавата си една добре действаща административна машина, защитаваща интересите на гражданите, и да направим живота си достоен и благополучен. Призовавам ви за вашата сила, за вашата воля, за вашето съдействие. Моля ви да помагате кой с каквото може, да убеждавате всеки един от уста на уста, от врата на врата, да гласува с бюлетина номер 19 за синята коалиция и съм убеден, че победата ще бъде за нас. Победа! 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 Благодарим ви, приятели! Аплодирайте своите кандидати.